Исках да направя експеримента с трансформатора на Тесла, Хърватина Тесла, който има най-голема заслуга за индустриалната революция. Въпреки че много хора не го признават това, но за мен Тесла е най-великият учен на всички времена. Така, но намерих така под ръка ми попадна бобина от кола и ще направя експеримента с нея. Става въпрос за възможност, в която може да пестиме 100% от енергията. Системата е много проста, всичко е последователно свързано, взимаме ток от мрежата. Това е тиристорен минимизатор, кондензатор, има две лампи, една 60, една колко вата е? Мисля, че 5 вата тая диодна лампа и бобина. Тая бобина е използвана за производство на висок волтаж. Това е просто за да поеме искрата. Така, тук съм пуснал в мрежата и един миксер от 200 вата. Така, при изключена система, трябва да видим. Ето, това е уред за измерване на консумацията. При изключена система виждаме колко консумира 78-80 вата. Така. Сега включваме системата. Ето искрата. Лампите светят. Трябва да видим тук какво е станало. Имаме 0 вата. Така, включваме миксера. Какво показва? Все още е 0. Волта 0 волта. Ампера 0 ампера. Оставам на така наречените учени да отговорят защо става така.